Всеки има различни вкусове. Някои карат колело по необходимост, други за удоволствие. Аз карам колело от дете. Добър ден, може ли за момент да спрете? Виждам ви, че сте на колело по необходимост или за спорт карате? За спорт, на разходка, тя до Дуна. От кога сте на колело? Много давно, не знам, не си спомня. 56-а, значи имам сила от край време, без колело не съм оставал. Няма значение марката. Половин век? Какво рече? Какво беше първото ви колело? Полск, универсал. Малко, детско. Наполовината на това. И оттам нататък руски, чак сега вече те малко по-спортни деца с скорост. Русенецът Милен Пашов се занимава професионално с ремонт и продажба на велосипеди от 14 години, време през което е станал свидетел на какви ли не истории. Как започнахте? Професионално? Може би беше въпрос на от една страна на мое хоби, от друга страна на някаква необходимост. Просто се случиха нещата. Не че аз съм искал, просто сякаш така стана, че все едно Господ ме избра. Не съм го търсил специално. Иначе съм оператор на металорежещи машини. Имам възможността да наблюдавам нещата наистина как се развиват в България. За тези години от 97 година насам много неща се промениха в областта на велосипедите. Като цяло всякакви хора карат велосипеди. От кошари до хора, които са, нали, примерно с по-големи възможности. Велосипеда се кара както по необходимост, така и за спорт. Особено през последните години все повече нараства явлението в свободното време, в събота, в неделя, дори не само в събота и неделя, когато човек е свободен, да излиза просто да спортува с велосипед. При колелетата, както при повечето превозни средства, има модерни и не чак толкова модели. В тая криза повечето хора нямат възможност да си позволят да имат такива претенции. Нещата се развиха много за тези години. В България вече човек може да си купи на много известни марки, но в края на краищата всичко опира и до възможности и до култура потребителска. Защото повечето хора, които имат възможност, нямат тази потребителска култура. Велосипеда винаги е средство за по-добро здраве, ако не те блъсне някой, разбира се. Защото в края на краищата съществува този риск винаги. Проблема е с движението по улиците. Защото това е известно на всички всъщност, не само в Русия, в цяла България движението е доста критично. Много мои клиенти споделят, че им е много трудно да се движат в Русия с велосипед. Никой не ги брои, така да се каже, за участници в движението. В последните години новите технологии вече навлизат и при велосипедите. Техническите изисквания на колелетата непрекъснато се работи. Значи в момента в Европа много така революционно явление са e-байковете, което означава електрически байкове, които са хибриди. Те имат електрическо задвижване и задвижване с педали. Разбира се, един такъв байк е доста скъп. Не е много по силите на българите. Защото един такъв байк струва в порядъка на 2-3 хиляди лева. За запалените любители на велосипедите като Валентин Георгиев, карането на колело не изисква големи инвестиции. Може и с по-обикновение. Не е само задължително да имаш средства. Скъпо удоволствие ли е карането? Не. Нормално. Сега да имаш желание някой да кара.